тази година, знаете, в началото на годината човек си планира някак си подрежда нещата, поставя си намеренията, за да тръгне енергията в тази посока. И се запитах на къде да си насоча мислите и енергията. Да правим ли този събор, защото миналата година близо 3 месеца се занимавах само с това и просто много психическа и физическа енергия. И отговора беше да се направим на една широка основа. И не един и двама човека да се гърбят с тая организация, а другите да дойдат като потребители, консуматори на тая духовна храна. А на една широка основа, като организатори да влезнат наистина много хора, с които сме правили отделни малки събития и да се направи един фонд, т.е. приходите от това нещо, да бъдат един фонд, да се направи един фонд, който да бъде за подпомагане на духовни центрове, за създаване на такива, защото ние създаваме такъв център в село Виноградец. И знам колко е трудно. Над 90% от подобни центрове фалират и се развалят, най-вече поради причината е съзнанието, но и това, че това са отделни обособени единици, които са някакси затворени. Няма комуникация между тях. А ако се спази този принцип, който старите българи са правили, строейки къщите си, когато един строи, идват роднини, приятели, помагат за 1-2 седмици, 1 месец къщата е готова. Ако този принцип се направи за центровете, наистина ще се получи това единение, за което си говорим толкова години вече. И от тази идея моят духовен път започна като такъв огромен импулс за работа. Когато се прави такъв център, един път като финанси да има такъв фонд, където да се подпомогне, и втори път хора с различни умения, едни градинари, други строители, други водещи различни духовни практики, да дойдат и да помогнат, за да стане това нещо. И хората от тези центрове да бъдат приятели. Всъщност, обикаляйки с Георги Изворски и цялата страна, това е което създаваме. Тази уникална мрежа от приятели. И не само ние, когато отидем в някой град, сме добре дошли и хората ни приемат с огромно сърце, добро сърце, но и наши приятели вече започнаха да се запознават помежду си, така че Стефчо от Варна, като дойде в Пловдив, той вече знае, че Пламен е тук, че Надето е тук и нещата стават леко и приятно по този начин. Просто споделям тая идея, надявам се в някои сърца да откликне и наистина в събора на здравето тая година повече хора да се включат. И това да стане наистина едно, защото потенциалът му е огромен, потенциалът ни като българи е огромен, но проблема ни е, че някак сме всяка една група за себе си, всеки един за себе си, нали? Индивидуалния и колективния егоизъм, това е на българина. Ако това нещо, а Георги наистина е фигура, която е обединителна за мен. И е факт, че където и да отидем, просто нещата се завъртат като една огромна центрофуга просто. И другото, което така споменах, като говориха за стадиона и за залата, принципа на космическата прогресия. Това е нещото, нали? Георги го казва звездния код на промяната. 50 човека, обаче всеки един общува с стотици хора и предавайки нататък, нещата се получават. Звездната прогресия. Знаем, че аритметичната е така може да се каже, алгебричната, най-слабичка, след това е геометричната. Но звездната е изключително бърза. Значи може само за 24 часа един човек, значи ако има тази светлина у себе си, да даде моментално на 100 000 човек. Значи толкова бързо се разпространява и следователно и заради това новата светлина и новите неща обхващат цялото земно кълбо много бързо. На нас все още ни изглежда бавно, все още изглежда, че квантовия преход не върви с темпото, но той върви точно по Божия промисъл и точно по абсолютния генерален Божий план. Скоро
ще ви кажа, за да може да приемеме нещата винаги и всякога какви пище да са и да се съгласим с тях. Все още земното ни съзнание не е достатъчно широко отворено, но човек, който стане просветен, след това съвършен, слава Богу, ще станем всичките светии, а сега сме, най-напред всички сме чада на светлината, след това започваме да ставаме работници и служители и накрая апостоли на светлината и майстори на светлината. Майстори на духа, Spirit Master, както му казват на английски. Значи, вървейки по този път, ние трябва все повече и повече да разширяваме съзнанието. Най-случайно, вчера или онзи ден, съм пия си кафето с една приятелска група 4-5 човека и става въпрос точно поради тази причина. Един разказва, то е библейска мъдрост, притча или легенда, че когато Бог направил Адам, първият Адам, който е направен по негов образ и подобие от светлина, след това от него направен втория Адам. Втория Адам е направен вече от Менделевата таблица, т.е. от кал, от земните елементи. И заради това вече той слиза много надолу. Първия не е слязал това. Сега ние си изкачваме от втория, трябва да си променим съзнанието, които сме наследници на втория Адам, да станем на първия. И както и да е. И понеже го прави по свой образ и подобие и всяка една клетка на новия Адам от светлина, Господ кара всички ангели и архангели да му се поклонят. Какво става? Обаче всички се покланят и само Сатанилиус, това е цялото име на Сатаната или на Сатан, ние викаме лукави и дявол, но подобно си, някакъв път ще говоря и за тия неща много по-подробно. Защото от една скоба учителя казва, това, че има дяволи, това е човешки измислица, че има паднали ангели, пак е човешки измислица. Аз съм на абсолютно същото мнение. Дяволите са между нас в човешки тела. Иначе няма. Има други същества, но не са дяволи. И не са опасни изобщо. И така, само Сатанилиус не иска да се поклони. Господ вика, свинко, първи път? Не. Втори път? Не. Трети път? Много голямо его. И какво прави? За наказание го праща на земята. Тоест, води се паднал ангел. За мен не е паднал ангел. Няма паднали ангели. Той е архангел и светия. Така. И следователно, той е командировка на земята. И понеже хората, с които си говорим, казват, защо интересно, твърде голямо его е имал, как така, личност, индивид, не знам какво, млада, нали, архангел. Аз ви качавам да направя една проверка на небето. И питам, защо не се е съгласил, когато се каже нещо от Бога, няма същество във Вселената, което не се съгласи. Просто няма. По-бавно, или по-бързо, или точно на време. Аз ще няма. Аз поне не съм срещал и иерархията се спазва идеално. Дори на земята ние си мислим, че имаме собствена воля, но имаме собствен избор само. Собствена воля няма. Аз съм говорил за това. И отгоре духа ми казва така, синко, аз му внуших. Защо? 3 пъти го карам, аз му внуших да отказва. Да не се поклани. Питам, добре, Господи, защо? Ами викам много просто, трябваше да имам повод да го платя на земята командировка. Защото той нямаше желание да слиза и нито един архангел не иска да слиза тук и да върши тая работа. Значи, да върши, аз съм водопроводчик, ама той върши каналджийската работа. Не? Ама не е много приятно да си каналджи. Значи трябва да има поводът и това. Викаме, как логично ми прозвуча, им казвам на компанията, вижте какво. Това, което ви го казвам на вас, казвам ви на тях. Ма как не сме се сетили до сега? Ами аз викам, ще си потвърда с още нещо, думите. И то викам с Господната молитва. Вътре черно на бяло го пише. И не ни въвеждай в изкушение. Значи Господ ни въвежда в това изкушение, защото това е Неговата воля. Защото аз съм се убедил. А в Евангелието пише. Пак го цитирам. Нито едно въпче не пада на земята и умира, ако не е по Божията воля. Исус казва на учениците си, вие сте много по-скъпи от въпчетата. На главата ви и космите са преброени. Следователно, и една мавка на някой така. Значи, ако трябва да умрат 20 000 марки, аз стъпям в тъмната на мравуника. Там е
так вътре, те спят вечерта мравките, аз тичам през гората и стъпя. Но ако не трябва да стъпя, значи тези мравки има някаква цел, Бог нищо не прави без смисъл и без значение. Значи за да отнеме жизнения импулс от тях, той се преобразува в нещо, претрансформира се. И следователно 20 хиляди мравки не са умели тук така. Значи има нещо, което са си дали живота за нещо много по-полезно. Това е. Иначе ако трябва, нещо ще ми каже да го заобиколя малко. Може да не е на пътека. Отстани, да тичам през гората, нещо да бързам. Следователно, всичко си е на мястото. И това, което ви казвам, под формата на притча, искам само да се допълня, последните 10-15 беседи непрекъснато говоря за приемане. Всичко, което е да го приемем, колкото по-бързо го приемем, ако е с отрицателен знак, толкова по-бързо минава и по-леко. Ако е с положителен знак, толкова по-дълго ни държи радостта, щастието, удоволствието, работата от нещо. Значи, но ако е нещо, което наистина трябва някаква некомфортност, здравословна, неуютност на организма, дали е на психическо или на физическо ниво, няма значение, тя ще мине много по-бързо и по-леко. В това съм се убедил. Пак го казвам и скоро го казах на беседите. Светията се съгласява с нещото, което се случва, и излиза и гледа колата му. Вън прозорец и му измъкнат касетофона. Той се съгласява за 3 секунди. Вика, бе, Божията воля, касетофон ще намеря. Ако не, аз, поне ще се съгласи, на другия ден идва един приятел и вика, бе, знаеш, и стария касетофон си го свалих от колата, аз съм си купил нов. Макар за 24 часа се уреди работата, нали? Отива при някой друг и вика, виж какво, това стъкло, аз ще ти кажа къде има. Ще си го смениш само за 10-15 лева. Работата свежа, защото се е съгласил светията за 3 секунди. Съвършение за 3 минути. Мисли 3 минути. Вече нещо стана тук, аз какво направих, че да ми се случи това? Няма начин да няма причина и повод. След това, посветения се съгласява вече за 3 часа, посветение. Просветение за 3 дни. Всичко останало е просветствено елементарно съзнание. За 3 месеца и още помни и не се съгласи с обстоятелствата. Значи ти не се съгласяваш с Божията воля. Щом не се съгласиш, непрекъснато пътят ти е миниран. В тебе има противоречие, което избухва и накрая няма начин да не се превърне в болест. Просто няма начин. Вие сте забелязали, че хората, които са непрекъснато негативни и не се съгласяват, и това, никога не са здрали. Външно могат така да ви изглеждат за момент, но не са. Това са винаги недоволните хора. Значи на недоволен човек винаги нещо му липсва. Човек трябва да е доволен от това, което има. Тогава всичко започва благата отгоре започва да се изсипват, защото Вселената бди. Тя непрекъснато е на наше разположение и гледа какво ни липсва. Но ние трябва да отправим нагоре точен СМС. Значи това е, може да бъде точно. Какво искаме, как го искаме, кога го искаме и колко го искаме. А не изобщо. Аз не ти се, Господи, криво молих или ти криво ме разбра, както е народната поговорка. Българските народни поговорки са великолепни. Сега ще дам думата да прочетат от една книжка, после ще ви каза от кой и какво и защо е. Точно е писано почти преди 100 години, по-точно преди 85 години. За сега, за преход. Нищо, че тогава е писано, то е абсолютно актуално. Няколко, само 5-6 минути ще е, за да не го чета аз, заповядай да го послушаме. Това не може да седнеш. Дали всички сигурно ще чувате? Да. Мен ме чувате, нали? Следователно и няма ще я чувате. Шестата раса. Типът на шестата раса е почнал да се оформя вече на Земята. Почти навсякъде има такива типове. Сега Архангел Михаил е на сцената. От известно число години той е поел ръководството на епохата. Като се обесърчиш, помисли за Архангел Михаил.
Сега бялата раса ражда шестата и като майка ще се мъчи, но ще бъде будна при раждането, докато по-рано всяка раса е раждала следващата несъзнателно. Бъдещето, което шестата раса ще донесе, е такова, което човек не е сънувал. Ще се живее в любов и хората ще се дематериализират. Щом сте родени на земята, всички условия са създадени за вас. Едно съзнание бди над вас. Иде вълната на шестата раса, за която всички трябва да бъдат готови. Членовете й ще бъдат в преход между ангели и човеци. В шестата раса всички ще са ясновидци. Тя е расата на любовта, която ще въдвори Царството Божие на земята. Сега се строи континент във Великия океан. Един ден вие ще бъдете свидетели на всичко, за което ви говоря. От невидимия свят ще дойдат готови работници за преустройството на света и вие ще бъдете техни помощници. Именно за това време се подготвяйте. Тази, сегашната цивилизация, която почти завършва, е започнала от Египет. Преминала е в Сирия, Персия, Рим, Англия, Германия, Америка, а сега минава отново в Русия. В тая вълна, която иде в света и движи човечеството, сте определени да вземете съзнателно участие. Пред вас стои велико бъдеще. Сега ще почнете да живеете. Ще се образува един нов тип човек. Това е културата на безсмъртните. В шестата раса ще живеят безсмъртните, хора на идеала. Сегашното проявление на Христа ще бъде проявление на синовете Божии на земята. Или на съвременен език казано, побратимяване на хората. Общо братство ще се създаде по целия свят. Човечеството е минало през подсъзнателния и съзнателния живот, но постепенно ще влезе в свръхсъзнателния живот. Свръхсъзнателният живот е граница, към която се приближаваме. Свръхсъзнанието ще даде другото направление на човешката еволюция. От дълбините на подсъзнателния живот сега вече човек се издига постепенно до по-висок съзнателен живот, а именно самопожертването, което показва, че в него почва да проблясва свръхсъзнателен живот, т.е. проявата на Божественото. Това е новият тип човек. Това е новата раса, която иде. След 3500 години ще имаме на Земята една нова раса, която ще има нови чувства. И Земята ще бъде 10 пъти по-голяма, отколкото сега я виждате. Какво ще кажете? На Земята има планини, които учените хора не ги знаят. На Земята има океани, които учените хора не ги знаят. Ще кажете, че тази наша философия мяза на философията на мравите, които като изучат изгрева, казват, че повече от това няма в света. Те казват, че повече от изгрева няма. Съществуват толкова неща, които мравите не знаят, за които те не са сънували. Значи, те са неща, които за бъдеще трябва да се изучават. Главното ядро на шестата раса ще се състои именно от тези бели братя, които ще дойдат отгоре. Разбира се, че ще има и от сегашните хора, на които са готови. Избраните хора от всички народи ще преминат в шестата раса и тогава вече ще може да се говори за братство и любов. Бялата раса е изразител на силата, създава параходи, аероплани и всякаква техника, но никога до сега светът не е имал и такива разрушителни сили, както при тази раса. А шестата раса е раса на сърцето и постепенно подготвя условията за побратимяване. Полага основите и гради. Народите ще останат, шестата раса ще им бъде глава, а те ще бъдат крака, ръце, стомах и прочие. И в новата епоха ще има много народи, но шестата раса ще бъде любимият син, както Йосиф бе любим син на Якова. И както Йосиф спаси Египет, така и шестата раса ще спаси хората от погибел. На когото сърцето е милостиво, той е кандидат за новата раса. Мекотата на сърцето е един от признаците. Шестата раса ще приготви любовта. 3 неща приготвя тя. Съвършената любов към Бога, към ближния и към себе си. Любовта трябва да влезе на първо място. Хората трябва да имат една мярка. Любов към Бога трябва да бъде мярка за всички. Новата култура е култура на сърцето, което води хората към побратимяване, към братски живот.